Мой гост е земеделският производител от Шумен Весло Киров. Благодаря ви, че специално дойдохте. Поканих ви, защото има изключително важни теми около купуването на земята, но като слушате екс-министър Нейков, имате ли вие проблеми с работниците? Това е един от основните проблеми в овощарството. Липсата на каквато и да е работна ръка. Господин Нейков говори за квалифицирана работна ръка. При нас липсва всякаква работна ръка. И проблема ще стане все по-голям и по-голям. Това е много странно. Да, ние имаме голям проблем с работна ръка, който реално ще се отрази върху развитието на, върху на нашия бизнес. Ако не сме в състояние да предложим платежоспособност на тези и повишим трудовите възнаграждения на нашите работници, ние наистина ще имаме проблем с прибиране на реколтата. Кажете, какво отглеждате? Все пак, Основното, което отглеждам, публиката. Това са череши, имаме ягоди, малини, крушви, голямо насъждение от крушви и лавандула, която днеска приключихме с нейното прибиране. Апропо, като казвате за лавандулата, това е страшната нова мода в България. 40% ръст на засажданите площи. Факт е, че преди... Защо? Това поради добрата рентабилност, която беше преди 2-3 години и поради желанието на зърнопроизводителите да търсят алтернатива на производството, на зърнопроизводството. Освен лавандула, голям хита и маточина, лайка, но за съжаление на тези две култури тази година резултатите въобще не са добри. На кои? На маточината и на лайката. Те също ли са механизирани отглеждане? Да, защото... те също са механизирани, даже по-добре механизирани са, отколкото лавандулата, но добивите са значително по-ниски. Е, това е заради времето ли? Това е заради времето, оправено заради времето, тъй като големите дъждове не дават възможност да се получи повече масло. А иначе в овощарството, вие споменахте в началото, добра реколта, така ли? Поне, значи, овощарството, поне в Североизточна България тази година реколта беше много добра, особено за черешите. Имаме много високи добиви от череши, а само ще цитирам, че в моето стопанство набрахме над 1 тон, тон и 200 от декар, което е едно много добро постижение. Подобни са резултатите и на колегите в региона. Не така седят нещата в Южна България, особено в Кюстендил. Вече те втора година имат нулева година, която имат големи проблеми. Защо? Заради времето? Заради времето. Заради времето много късни слани, които паднаха и обраха, така да се каже, черещи. Къде пласирате продукцията си? Значи, дълги години ние основно пласираме продукцията си в Румъния и по-скоро в Букурещ. Разстоянието София-Шумен е 180 км. И говорим за пресния пазар. Букурещ е един сравнително богат град спрямо региона и успяваме да продадем там прясната си продукция. Чакайте, София, Шумен 180 или Шумен Букурещ? Шумен Букурещ, да. Шумен Букурещ е около 180 км. И там пласирате си? И там пласирате. На по-добри цени ли, отколкото тук? Разликата е поне 1-2 пъти. И освен това, в България, в Варна, в София не мога да поема такива големи количества череше, които мога да поема Букурещ. Букурещ е много, много голям град. Тоест, питам ви не случайно, защото има постоянно такъв поддебат, да го наречем, за отношенията на земеделските производители с големите търговски вериги в България. Вие имате ли проблеми? И всъщност в Румъния на кого доставяте? Пак на търговски вериги или не? Не, там... предоставяме на тях, на румънски търговци, които успяват да продадат продукцията си вече на тяхните вериги. Не работим чрез тяхни вериги. Проблема е в България, че за съжаление ние не можем да предложим достатъчно по големина количество и еднородна по качество продукция, което търговските вериги не проявяват интерес към нашата продукция. Тоест какво искат? Голямо количество, еднакво? И с голямо качество. Това искат и големите външни износители. И това може да стане единствено чрез обединение на повече земеделски производители. Тоест, вие какво правите? Вие намирате прекупвачи, да ги наречем, да, румънци, по-скоро, които ви осигуряват пазар. Те идват, които те не осигуряват пазари. Но този пазар беше много актуален при последните 1-2 години. Румънския. Но тук на последната 1-2 години в Румъния също се почнаха да се произвеждат много хубави качествени череши. И от тук нататък ние ще имаме основни големи проблеми с реализацията на продукцията. Тъй като темата на деня е възможността да бъде купувана земеделска земя, както понякога някои казват, ниви от други европейски
граждани и фирми. Вие какво мислите по този въпрос? Защото е ясно, че ще има едно, въпреки че тече наказателната процедура срещу България, както и на други няколко европейски държави, ясно е, че ще има едно отлагане до есента, защото ще бъдат Европейската комисия, да го кажа на зрителите, ще предложат едни приемливи от европейска гледна точка регулации за използването на земята. Вие какво мислите по този проблем? Първото, което е, мисля, че има политически нюанс там. Лично аз смятам, че нежеланието на българските политици да спазват европейското законодателство, в крайна сметка ще доведе глоби, които глоби ще бъдат платени от земеделските производители, които въобще нямат никаква вина за това. Това са нищо, 800 000 лева за патриотите. За патриотите, да, които ще бъдат съответно сторнирани от субсидиите, от земеделските субсидиите. Оттам ще бъдат взети тези глоби. Това е много тези важно, глоби, аз да. Го знаех. Тези глоби ще бъдат, те няма да ги платим в кеш, просто ще ни намалят субсидията. И последствия всички пари, които трябва да плащаме, те ще бъдат сторнирани от субсидията, която трябва да получим. Тоест, така, вие какво казвате по този спор, ако изобщо има спор? Тоест, че... Защото има ли опасност, че някой ще дойде и ще изкупи тази земя и изобщо ще... Или става въпрос за преразпределението на субсидиите? Определено става въпрос за първо за политически интереси от страна на нашите политици, а от друга страна вече става за икономически интереси. Ако сте забелязали, първите, които протестираха, освен на политиците, това беше Националната асоциация на зърнопроизводителите. Те излязаха с декларация, като заявиха, че не искат да отпада тази отмяна, тъй като отмяната на тази забрана определено ще повиши конкуренцията и ще дигне цената на земеделската земя. Аз изпълням времето, когато земята беше 50-60 лева. А сега в регион като Шумен е над 1000-1200 лева. Някои ги наричат тях зърнените барони, защото това е най-лесният начин да отглеждаш такива селскостопански продукти, които изискват малко труд. Кажете всъщност за страхотната мода тази година. Това не го знаех, докато влязохме в студиото с господин Киров, говорихме. Модата тази година след миналата на тиквите била на дините. Защо? Да, на дините и лука. Това са култури, които се сеят и за които се получават пресплитените плащания в размер на около 150-200 лева, които се очакват тази година. И е много земеделски стопани, които сеят с хиляди декари дини и лук, които не полагат никакви грижи, но това няма проблем да получат достатъчно голяма субсидия. Тоест имам колеги, които сеят по 1000, по 2000 декара от тези култури на края на годината. И това колко прави като субсидия на 2000 декара? Ако 1000 декара са 200 лева, са 200 000 лева на декар. И това са пари, които са напълно законни. Които идват от Европейския съюз. И колегите, те не са виновни, че спазват... намират вратичка, която да могат да получат по-добри доходи. Всичките изкривявания. Въпреки че ако гледате цените на дините, не се забелязва, нали да са по 3 стотинки. Това на пазара управо няма да се усети, тъй като тази продукция реално не се прибира от полето. Тя остава там. Защото парите са... Те парите, значи печалбата вече още при самото сеяне, тя е осигурена. Аз казах началото на зрителите, този до някъде измислен дебат за това кой може да купува земя и кой не, е всъщност прикрит икономически интерес. Но искам да чуя вашето мнение, по какъв начин гледате на точно това, на европейската единна селскостопанска политика и влиянието ѝ върху България. Защото за тези, които сеят тази година лук и дини, всичко е ясно. Просто там има cash and carry. Да. Определено субсидиите в последните 10 години оказаха едно положително влияние върху българското земеделие. Другият въпрос е, че те така или иначе изкривяват пазара. По принцип, всяка субсидия по един или друг начин те изкривява пазара, но ние нямаме реален пазар, идеален пазар, който можем да намерим. При всички положения и навсякъде, дори и в западните страни, държави, които получават много по-големи субсидии, там също пазара по един или друг начин бива изкривяван. Аз изпомням преди година, година и половина, когато във Франция бяха притиснати френските фермери от ефтената селскостопанска стока. Те започнаха да протестират, блокираха магистрали, запалиха няколко бали, дойдоха стадата при Тайфелата кула. И президент Олан тогава заяви патетично: аз не мога да оставя земеделските стопани на Франция на произвола на съдбата, и му отдели на скромна сума от 1 милиард евро национално доплащане, които тогава всички приказки за конкуренция, за добър пазар, просто приключиха. Добре, какво казвате вие, че те всъщност какво трябва да се промени и защо вие избрахте по-трудния път, който е овощарството, защото да отглеждаш овошки
е доста по-трудно, отколкото оглеждаш така наречените дини. Какво, апропо промяната в единната европейска селскостопанска политика в следващия програмен период, именно на това да се помага на такива земеделски производители, които наблягат на добавената стойност. Вие защо го избрахте това? Определено пазара за пресни плодове и зеленчуци е много голям. Той не е само в България, но той ти първа ще става. И той е голям в Европейския съюз. Европа има нужда от пресни плодове и зеленчуци. И добавената стойност, която ние можем да получим, може да бъдем на едно много по-голямо ниво. Не така седят нещата при зърнопроизводството. Там с три култури, които гледаха до сега, царевица, слънчоглед и ячмик и пшеница, те успяваха да получат и ни добри резултати. И станаха милионери. Но не така седят нещата вече от тук нататък. А на вас какво ви пречи? Изобщо защо избрахте по-трудния път? Защото казвате, нямам работници. Значи ние имаме, първият проблем е липса на работна ръка. Вторият ни основен проблем, това е липса на визия за повишаване на конкурентоспособността в отрасъла. Тоест липса ни на нови технологии, хладилници, бази за сортиране, бази за опаковане, които да можем да предложим на по-богатия пазар добра стока, на която да получим една добра цена, с която да можем да посрещнем нашите предстоящи разходи, особено за кой труда. Трябва да ви помогне за това? Голямата си част, всеки би казал държавата, но аз мисля, че по-скоро трябва да се помогнем ние самите. Като направим сдружение, което имаме така големи интереси, не знам защо при нас все още тези неща не се получават. Е, защото трима българи като се съберат да, на едно място. Това е голям проблем, но е факт, че може би след 2020 година ние трябва да се научим вече да работим без субсидии. Това, което се очертава след 2020, проблем ще има според мен с субсидирането на единица площ. Да, не само на единица площ. Това няма да завърши само от Брекзит, но тъй като в Европейския съюз има така големи настроения поради факта, че 40% от общия бюджет от някъде около 55 милиарда отиват за финансиране на селскостопанската дейности в Съюза и по-добре тези пари да отиват за нещо друго, като технологии, наука, които биха подобрили живота на всички граждани на Европейския съюз. Да разбирам ли, че вие сте с една-две обиколки напред? Защото казвате, инвестирате в добавена стойност в селското стопанство, искате така обединение на производителите, нещо, което изведнъж в 2020 година много хора ще прогледнат. Да, определено след 2020 ще има доста оздравителни процеси, така да кажеш. Те ще се усетят от всички. И големият катализатор, който те първа предстои, ще бъде първото, което е липсата на работна ръка или тази, която е има, тя ще бъде на много по-високо ниво. И ако ние до сега успяхме да компенсираме поради по-ниската цена на труда, след една-две години няма да можем да направим това. И ако продаваме след така на такива ниски нива нашата продукция, ние просто ще бъдем неконкурентоспособни и ще ни предстоят много трудности. Как решавате проблема при вас? Аз лично, моята таргет, работници, които имам, това са на 65+. Това са работници с едни доказани качества. Независимо от това, че няма така вече, както каза господин Нейков, все още те вече нямат тази физическа възможност. Но те имат много добри трудови навици. Нещо, което ние срещаме голям проблем с младите хора, които идват. Хора, които са наясно, че като идват в 8 часа, ще се починат от 12 до 12:30 и в 4:30 за тях работния ден свършва. Не така седят с младите хора. Добре, изключително ви благодаря, че дойдохте от Шумен в студиото, за да говорим за купуването за земя и как ще се променят нещата в земеделието и в България след 2020. Веско Киров.